Анджело е върхът. Йо, скъпи слушатели, в тази прекрасна събота с вас ще бъде любимата на всички група Слобър! Да! Кой е супер? Кой е супер? Кой е супер? Да, дами и господа, очаквайте Еди и Алекс Ван Слобър на живо WACK студио! Йо! Хей, ето ни деца! Ние се върнахме! С нов албум и ви предлагаме нещо абсолютно страхотно! Да, дечица, за промоцията на новия ни албум ще свирим на безплатен частен концерт! Училището, което покаже най-слобър дух! Това ще е страхотно! Чухте, деца? Постарайте се и Слобър ще свирят безплатно във вашето училище! Повярвайте, ние ще спечелим този концерт! Ей, Слобър, ще останете ли в студиото? Да, може! Добре, ще се върнем след малко, веднага след рекламите! Слобър в училище. Господин Фуд, Да, Анджело. може ли един въпрос? За училището? Определено. Казвай тогава. Да предположим, само да предположим. О, хайде, Анджело, изплюй камъчето. Добре, да предположим, така случайно, да кажем, че изкарам най-високата оценка на теста. Може да си представим, че и делфините могат да пишат. Ще се съгласите ли да ми напишете много специално писмо? Анджело, ако изкараш най-високата оценка, ще събудя изпяща мечка. Толкова малко вероятно ми се струва това. Но, ако случайно някога се случи, ще ми напишете писмо с официалния печат на училището, че вие и всички учители обичате групата Слобър. Това име на група звучи като някоя глупост на манети. И ще кажете, че те са най-добрата група на света. Ха! Макар да е малко вероятно да изкараш най-високата оценка, и колкото и да е абсурдна молбата ти, отговорът е... Защо не? Защо не? Защо не? И това малко писъмце, приятели, ще ни спечели концерта със сигурност. Всички училища ще направят разни тъпи неща, като специални плакати на Слобър, клипове на Слобър, или ще се облекат като Еди и Слобър. Но моята тактика е проста. Да е просто писмо от главния учител, елегантно, със стил и работата е сигурна. И след като се разбрахме, Анджело, ако не изкараш най-висока оценка, ще трябва да... Да, господин Фуд? Ще трябва да поправиш всички счупени микроскопи в лабораторията. Няма проблеми. Колкото време трябва. Разбрано. А те не са никак малко. Страхотно. Да стиснем ръце. Започва операция. Шестица на теста, която естествено не включва учене. Експонат А. Гледайте и се учете как да получите най-високата оценка. И, деца, аз съм обучен професионалист. Моля ви, не го правете у дома. Всеки четвъртък мис Перла прави копия на тестовете за господин Фулд. Готови? Готови? И... Добре, действайте! Мишка! Сега! Взех го! Шарут ми помогна да приготвя тест, на който имам отговорите. Майчице, много ти благодаря, Анджело. Няма защо, мис Перла. Добре, че минавах наблизо. Дали случайно унази мишка не тича наоколо? Малка, сива, розови крачка, черни очи. О, точно същата. Аз ще я хвана. Но не я убивай, просто я заведи в дома й. Дадено. О, благодаря, Анджело, ти ме спасяваш. Мразя мишки. О, и се облечи, тук има силно течение.
Извадете подострен молив номер 2 и се пригответе за теста. Времето изтече. Оставете моливите. Върнайте тестовете без да се блъскате. Благодаря. Поздравления, Анджело. Не знам как успя, но сделката си е сделка. Какво лошо може да има в едно писмо? Да! Нали? Да! Супер! Ще го направим! Скъпоценното писмо на Фуд за Слобър е ето тук. Да. Изпратих го. Използвате телефон в училище? Конфискува се! Анджело, знаеш наизуст пътя до стаята за наказания. Изненадан съм и разочарован от теб, Лола. Не го очаквах. Какъв ужасен шум! И училището победител е... Не, ще да обяви победителя! Трябва да се обадим в радиото и да питаме кой печели. Сега! Концертът ще бъде утре! И как ще стане? Господин Фуд ми взе телефона. Добро утро, мис Перла. Проблеми с гризачи? Шмидстър е насреща. Капан за мишки. Тан-таран-тан, кой е най-готин? И не забравяйте за автографа в замяна на помощта ми. Като дойдат, сам ще си вземеш. Намерих го. Радиото е на бързо набиране. И училището победител е... О, яко! Слобър! Дой, Слобър! Фенове, концертът е утре, по време на училище. Затова надъхайте своите учители. Не можем да кажем на господин Фуд. Той мрази Слобър и няма да ги пусне в училище. Трейси, обречени сме. Тя сигурно ще каже на Фуд. Трябва да се постараем утре да свършим по-рано и Слобър да пеят. И учителите да не могат да ги спрат. Операция ранно свършване на училище. Не мърдай, Шерут. Готово. Връщаме часовника. Звънецът бие по-рано и училището е по-кратко. Това ли е правилното училище? Избрахме го, защото главният учител ни харесва. Но къде е сега? И изобщо не знам, братко. Това беше любимата ми струна. Това са Слобър! Добре, господа, Млада, Човече, момиче. аз съм Лала, представител на учениците, не, с по-важен пост, техният президент. забележително. Добре дошли. Алоха. О, как сте? Еди, носиш си направената по поръчка супер двойна китара. Аз си викам лисицата. Страхотно! Добре, когато бие звънецът, всички ще хукнат навън. Знак да започнете веднага. Какво? Звънец? Свирим? Да, и не чакайте учителите да ви представят. Защо не? Те знаят, че сте тук. Естествено. Но учениците не знаят. Още, това е... Изненада? Да! Харесва ми. Ще го направим. Супер! Най-дългото ходене до туалетна. Съжалявам, господин Фуд, няма да се повтори. Дано само не е свързано с конкурса. Трейси ми разказа всичко. Предупреждавам ви, уроците няма да бъдат прекъсвани от Блобър. Вижте сега. Звънецът ще удари след 3, 2, Моля, Едно. обърнете страницата. Урокът свърши вече? Не е нормално.
Нещо не е наред. Чакай малко, има нещо. Представям ви Слабър! Анджело! Слабър са тук! Наистина са тук! Който е отговорен? Част от конкурса промоция на новия ни албум ти си. Слобър дарява 10% от печалбите от световното турне на вашето училище. Какво? Какво мислите? За кое? Тези пари ще купят много нови микроскопи. Да, ще купят. Не винаги съм прав, но никога не греша. А сега бурни ръкопляскания за най-добрия учител на света! Господин Пръст! Ти си, нали? Знам го добре, не ме лъжи. Стига! С правописа съм най-добър! Знаете го, нали? Много смешно, Анджело. Много смешно. Чисто е! Шарут, видя ли какво направих? Идеален телслайд! Карането на скейтборд е нарушение на правилата. Сега вече сериозно за гази, господине! И имам доказателства. Не може да я вземеш, Трейси! За един проект е! Ха! Как пък не? Използвай лъжите, за да се измъкнеш, Анджело. Добре, направи както винаги. Избягай при Чичко Фуд, учителя ни. Какво? Да не би да намекваш, че съм доносничка? Да, това е смешно. Значи не ти издаде манети, когато се пререди на опашката. Ей! И отново не ти го издаде на мис Перла. И естествено, не ти го издаде, че преписва на теста по математика. О, не ме ли е издала тя? Кой е бил? Поне мога да си държа устата затворена повече от 2 минути. О, разбира се, но само когато не издаваш някого, което е... чакай да видим. О, да, никога. О, нима? Обзалагам се, че мога да издържа да не доноснича по-дълго, отколкото ти да не говориш. Да се обзаложим. Облогът! О, не! Защо прие предизвикателството на Трейси? Наистина! Не беше ли за днес твоята презентация? Как ще я направиш, ако не кажеш и дума? Добре, Айнщайн, мак гений, явно имаш план. Но как ще го разберем, ако не ни го кажеш? Лесно! Аз ще превеждам. Трейси трябва да загуби облога преди презентацията на Анджело. И не съм ти Айнщайн, мак гений. Вие прекарвате твърде много време заедно. Маймуните се отнасят към приматите. Например, Вижте това. Ще разваля часа на Фуд и Трейси няма да може да издържи. Ще трябва да ме издаде. Спокойно. Имам право да говоря на вас, приятели. 200 кг за най-големите. Но какво става? Трейси, видя ли кой го направи? Не, Чичо Фуд, т.е. господин Фуд. Нищо не видях. Ясно. Тогава продължаваме. Както казвах, повечето примати живеят в субтропически райони. Всички знаем какво представляват субтропиците. Ще ми обясните ли какво става тук? Аз... не мога... Трейси, какви са тези физиономии? Искаш да провалиш урока ми ли? Не, аз... Нещо май ми влезе в кривото гърло, но вече съм добре. Добре, да започнем отново. Какво си мисли Анджело сега? Трейси се оказа силна, но аз ще я накарам да ме издаде и бих искал банан. Шарут, не е нужно да превеждаш всичко, което кажа. Опс! Извинявай. Стратегия 2. Да се поразвихрим малко. Това ли е планът ти? Да правиш глупави физиономии? Мечтай си, Анджело! Подай ми! Може ли да ритаме в коридора? Не, игрите с топка са строго забранени. Нищо не си видяла, просто си върви. MP3 плеерите са строго забранени. Бъди силна, Трейси. Добре, това вече е прекалено. Копирането на всичко с изключение на документи е строго
Анджело не може да ме последва тук. Но, ало? Ей, супер! От кога не съм те чувала? Да, ще ходя на лагер. Искам да си заедно. Използването на телефон в училище е забранено. Тихо! Сега говоря. Трейси, ще ми обясниш ли защо Анджело ме довлече тук? Това е моментът. Хайде, нямам време за губене. Видях, че в тоалетната се крие едно момиче, което говори... Моля, не чух какво каза. Нищо. Нямам абсолютно нищо за казване, господин Фуд. Благодаря, Анджело, за нищото. Това по-добре да не го превеждам. Как ще направиш презентацията? Дали Фулд ще го одобри? Можеш да правиш презентация и без да говориш. Анджело, заповядай. Да, нямам търпение да те чуя. Здравейте всички! Шърут ще е моят жестомимичен преводач. Шърут ще бъде моят просветен преводач. И това представлява главно общуването на приматите. Желая ви приятен ден! Виж ти, Анджело, много добър пример на загадъчна, но ефективна комуникация. Не сме приключили. Леле, изморително е да се мълчи. Но поне у дома мога да говоря колкото си искам. Имам лошо предчувствие. Анджело, не каза, че си поканил приятелка на вечеря. Наистина, Анджело, трябваше да кажеш нещо. Здравейте на всички, аз съм Трейси. Трейси, здравей! Както аз казвам, щом има за петима, ще има и за шестима. Сладка е, синко. Ти гадже ли си му? Да, и като пораснем ще се оженим. Колко сладичко! Влюбени са! Добре, това го забравете, защото и аз това се мъча да направя. Да, всичко вече сме обмислили. Планираме да се оженим след като Анджело завърши учителския колеж. Учител ли искаш да станеш, Анджело? Не си ни го казвал. Да, той се възхищава на господин Фуд толкова много, че мечтае когато порасне да стане като него. Нали, мило? Изглежда, че Анджело пораства. Със сигурност. Решил е да стане сериозен ученик, да не гледа телевизия и да не играе на видеоигри. Дори този следобед ми каза, че иска да даде всичките си играчки на своя малък брат. Яко! Благодаря, Анджело! Да, мисли, че е в безопасност. Но само защото не е в училище, не значи, че няма да доносничи, ако му дадете повод. Анджело, това е гадно! Но, Трейси, това е домашен портокалов сок. Да, вкусен е, госпожо, окей? Чухте ли, че Анджело иска да ходи на курс по алгебра за напреднали? И, след курса по шах... Добре ли си? Беше... Днес често се задавям. Изглежда нещо много дразнещо е заседнало в гърлото ми. Ще разчистя масата за десерта. Позволете да ви помогна. Не, за това е съпругът. Ти ще проговориш. Добре, тези кексчета не са като на Кати, но човек трябва да прави каквото трябва. Това е моят шанс. Къде са кексчетата ми? Трейси може и да не ме издаде, но това не значи, че аз не мога да я издам. Трейси, ти ли ги изяде? Не бях аз, беше Анч. Сладурче, но е малко странна. Сигурен ли си, че е за теб? Какво стана?
Къде е Анджело? Не знам. Няма да е честно, ако не дойде на училище. Ще спечеля служебно. Ей, Шарут, виж този комикс. Чухте го. Проговори! Проговори! Аз спечеля! Но какво за Бога става тук, ученици? Добре ли си, Трейси? Повече от добре съм! Вече мога да доноснича! И това и ще правя! Всичко си записах. Анджело наруши всички училищни правила. Кара скейтборд, игра в футбол и... Нищо не си спечелила, Трейси, защото ти издаде мен. Ти губиш. Да, така е, Трейси. Не съм проговорил. Не съм проговорил. Чакай малко! Чакай малко! Не си спечелил? Как си записал това, ако не си говорил, а? Хванахте! Не, никого не си хванала. Направих монтаж на гласа на Анджело от заснетите клипове. Шарут, видя ли какво направих? Идеален телслайд. Видя ли? Идеален Шарут. А сега чуй този ремикс. Аз съм доносник! Аз съм доносник! Аз съм доносник! Това е нарушение на правило 28! Сега вече сериозно го закази, господине! Строго забранено! Строго забранено! Строго забранено! Имам нужда от почивка. О, не! Какво е намислил Гъмбъл този път? Малкото синьо коте отново погажда номера и всява смут.